И здравейте YouTube, аз съм Драмос Брадър, в момента ще снимам клип в EnderGod PvP. Сервера е PvP с Factions, има MCMMO. Сега нека да ви разведа и сервера. Момент само. Да. Така, нека ти направя Warp Drop Party. Warp Drop Party, тук всяка събота и неделя се провеждат евентите. Понякога има и през седмицата. Т.е. понеделник, там вторник, сряда, четвъртък и петъка. Мини евенти от 3,5 принципно са. Поне четвъртък и петък ги хванах, поне съм на училище втора смяна. Така. Отиваме на War. Enchant. Така, на Warp Enchant, тук може да си купувате XP. И след това тук си енчантвате айтеми. Ти си енчантвате. Отиваме на следващия Warpend. Не също Warpend и ще го стана някой накрая. Отиваме на Warp XP. Това е същото като Warp Enchant, само че там отивате само за XP, а тук минавате и взимате. Warp Fishing. На Warp Fishing, когато има евент, т.е. събота или неделя, се провежда снейка. Админите казват, нали, идвате тук, но принципно мога да използвате да си ловите риба. Виждате, сложили сме, даже ето някой евент там. Някакъв снейк. Така, отиваме на Warp Help. На Warp Help там ви помагат. Сега ще покапа точно. Като отидете тук, тук ви помагат командите за, например, за Faction. Как пуснете аукцион. Ето аукцион, стават количество. Правилата на сервера. Не използвай хакове и други, не обиждай играчите, не лъжи никой от играчите, гриф е позволен, уважавай админите и модераторите и не искай айтеми от админите. Това е Faction Help 1, Faction Help 2, 1. Как се седете Faction? Принципно, винаги ако питате някой, той ще ви каже тук да дойдете, така че Warp Help ходете, ако не искате да занимавате админите или модераторите. Така, Warp Jump. Warp Jump, това също е част от евента в събота или неделя. Първо има Drop Party, след това е Snake и накрая Warp Jump. 4 места са. Не съм сигурен точно какво печели първия, втория, третия или четвъртия, защото понеже не съм бил един от тях, И така, 10 нива са, много са трудни, много е трудно. Така, Warp. Отиваме на Warp. Не, PvP ще отнем, отиваме на Warp Prepare. Така. На Warp Prepare, тук пак се взимат XP, ако искате да се репернете айтем. Анвилите винаги ги сменяват всеки ден админите или модераторите. Може да се преименувате неща, да се реперват и така. Warp. На Warp Shop. На Warp Shop не съм сигурен дали всяка седмица, но всеки 2 седмици сменят спаунера. Сега мисля, че беше Pigman. Ето сега ще го покажа. Само че къде беше? Мисля, че... Ето го там. Тук са неща за почники и почники. Ето го Pigman, 4 милиона е. Бал топ. Никой няма толкова, освен този. Не го знам толкова. Но принципно, например, на Black Down още малко трябваше и събере. Това е друга тема. Така. Това е. Горе може си... Къде беше? Принципно преди имаше табелки и какво може си купата тук. Както и да е, тук са блоковете. Кола и там дърво, сан, пясък, някакви такива. В края има голд блокове, си купувате и да продавате, ето селване. Iron, диамантен, емералд и лапис, ето ги останали тук.
блокове. Всяко може да се села, освен някой мисля. Да, освен това. Освен мисля, че това е снола. Не съм много сигурен обаче. Само той не може да се села, както виждате. Така, сега продължаваме нататък. Тук са фул от работите. Храна може да си купувате. Тук са легендарки и обикновени голи. Видите колко струва една легендарка. Аз имам парите да си я купа. Но имам си достатъчно. Така, тук може да си селвате легендарки, ако имате много. Тук си селвате такива. И така. Всякакви неща може да си купите от тук. Така. Продължаваме насам. Тук са такива, как го кажа, тъпите неща, които например не ви трябват, именно да ги свърлите. Идвате в шоп и ги продавате и печелите пари от тях. Сетовете. Ако имате нужда да си ги продадете или да си купите, ако ви трябва, разбира се. И сега... Сами ще остана само това тук. Не, всичките ги минах. Добре, Warp SMS. Тямен Warp SMS. Warp SMS, както виждате, има донатор. Донатора, ето виждате какво ви дава. Back, Nair, Backpack. Айтемите, които ще ви дадат омерите. 32 TNT, 32 Obsidian, 5 дема блока. И парите. Ето и получавате нов Kit Iron. Чакай, да, това е. След това донатор плюс. Това е за двойно повече. Не съм носил да 480, това е 960, да, за двойно повече. Дава Back, Nair, Backpack, тук вече обаче ви дава хит, цветно име. Dumb Armor, Protection 2 Unbreaking 2. 32 Obsidian, 32 TNT. 50 000 пари. Kit Iron и Diamond този път. Всеки ранг е за 1 месец. Тук може да купите 5 крипа рек за 12 и 2 за 6 лева. Стакнати хилт помощники може да си купите. Отиваме на Ender God. Аз съм Ender God също. Не съм пращал пари за този SMS. На някои хора може да давате айтеми и те да ви пратят. Разбира се, трябва да са хуй, иначе няма да се навият. Но виждате аз какво имам. Back да се върна на предишната си позиция. Така. Nair е да видя ако има някой наоколо. Ето виждате, няма никой наоколо. И на VC, например, да видя някой инвентар, какво има в него. Head, да си сложи нещо на главата, в момента нямам нищо. Backpack. Backpack ви дава допълнителен слот за неща. Feed да се фидвате. Ако имате храната... да се фиднете, Fix да си фикснете някои айтеми. Ender Chest, ако нямате много Ender Chest да си го пуснете, ето сега ще покажа фикса. Първо това ми е строшено, натискам Fix и ми се оправя. Само си го върна. Дава ви 64 XP Bottles, Dumb Armor Protection 3 Unbreaking 2, Item 64 Obsidian 64 TNT. Този път получавате кит Ender God. Ето аз имам всичките китове, Ender God съм го използвал. Ето, след 2 дена мога, иначе ви дава фулка. Damage Protection 4 Unbreaking 3, Match Sharpness 5 Fire 2 и Luck Power 5. Power 5, Punch 1 и Flame 1 не съм носил на обича. Трябва дали имам някакъв лук. Нямам мок, но това беше. 250 000 мани. За 1 месец е 18 лева струва. Това е. Така, Full Set, Full Match и Full Luck за 6 лева. Горе-долу според мен струва. Тук всичките спаунери, Slime 6 лева, Creeper 12, Pigment 12, Skeleton Spawner 7 лева и 7 лева и 20 стинки и Zombie Spawner за 6 лева. Така отиваме при легенда. Той е за 14,40, 3 SMS-а. Той ви дава Back, Nair, Innovasi, Backpack, Feed, Hat и Colors. Така, Items 32 TNT, 32 Obsidian, 16 дъма блока. Dumb Armor Protection 2 Unbreaking 2, 100 000. Kit Iron и Kit Diamond за 1 месец. И тук според мен това е най-тъпото. Не знам защо за блога за 7 и 20 трябва да си купиш 128 Obsidian, 128 XP Bottle, 64 TNT, 7 и 20 да за тази глупост не си струва. Така, тук скоро го направих SMS за Unban. 2 SMS по 4,80 обща цена 9,60 и те unbanват.
Не знам, що го направиха хакерите да си пращаме SMS, както и да е. 2 бийка на 6 лева, един струва 50 000, т.е. 100 000 за 6 лева. Дават ви 100 000, както и да е. Разбрахте ме, който игра сервера. Да, тук 4 GoTape за 6 лева, горе-долу си струва. Не мога да кажа, си струва според мен. Като изпратите SMS-а, трябва да свържете на тези Skype елегантният или Amnesia и Visa 6. Така, War Trade. Имаме нова Trade, там мога да правите размяна. Препоръчвам ви, като правите размяна, винаги да има админ около вас или да снимате крип, да не ви прецакат. Ето има няколко къщички, там става размяната, ето влиза тук единия, там другия, сайта ми е готово. Така. Виждате, сплек ще има скоро, coming soon. Така, War. Отиваме на War. Unban, да, Unban е това. Сега отиваме на Warpaint. От Warpaint много яко са го направили, че като тиеш да се биеш, може да се връщаш там, или да си правиш полшинки, или да ходиш чак до шопа. Има сет всичко. Купувате си полшинки, виждате 110 за хелтка, 120 за стрендж двойка, 75 за спид двойка, 115 за regeneration двойка, 115 за instant damage двойка и за 8 минути fire resistance за 90. Ето само ви покажа ендърчеста ми, както видите има стакнати полшинки, това повечето са евента, не съм пращал SMS, повтарям много. 17 такова, яйца на вълк, днеска ги се. Фул брадви, фул мечове, спаунери на скелетон, мисля това беше на блейс, на зомби, това са на крави или овце, едно от двете. Така. Да, ларп, сега отиваме на ларп. Не, накрая ще става ларп PvP. Сигурно ще му убият, но нищо. Момент само. Така. Виждам майите ми. Това ще просто да се побия. Така. Warp Nether, виждате. Почти никой не се бие тук. Не знам дали е заради лага, който има тук или... Просто никой не обича да се бие на Warp Nether. Много малко хора играят тук. Виждате, само глупости фърлят тук. Но както и да е. Не мога да не кажа, че не е хубаво направено. Никой не се бие тук в PvP зона, като той е тук. Nether. Ето Nether. Няма никой тук, спокойно може да се разходите. Така отиваме на Warp PvP. Дет най-вероятно ще ме размятат там, но... Protection 2, Protection 1. И ето го Warp PvP-то. Значи, виждате там има чест, сега след това ще ви покажа останалите честове. Това са фри честове, сега отидете там. Препоръчвам ви, като няма никой около вас, тогава да ги вземете и се махнете, защото ще ви убият веднага. Това там е къща, където може да се криете да бягате, още една и най-голямата тук. Вътре влизате, 2 етажа има. При за тази аха имаше чест, но сега го преместих там и той е нов, води се нов. Така, нека да слезем долу да ви покажа по-надолу какво е. Админа, модератора Bloodstar. Така. Слава вие. Сега няма никой, виждате колко... няма никой, ето веднага. Добре, ще не мога бия. Добре, както и да е. Виждате, видяхте го горе доста. Това ми е факъл, така. Сега ще имаме на спауна. Ви разведа само из него набързо. Там някакво ще го е интересни неща. Ларповете са по-така. Да, тук може да волтвате за сервера. Ето волт пишете. Може ето 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 волта да направите и ще получите 6 по... Мисля, че 6 продава ви 1000. 32 TNT. Не, за TNT съм сигурно 5 диаманта и една GoTape. Мисля, че. Така. Виждате, модератор сега си върши добра работа. Банват. През 5-10 минути банват хакер. Там виждате горе честа. Това е единия. Минал съм ги всичките. Там е втория. Това мисля, че е най-новия. Да, точно така. Това е най-новия. Това е Jump Acquire. Това е малко трудничък, който много се затруднява, мога да телепортирам ако иска. И остана само един. Това е Cold Jump.
Там даже има човек, който го мина. Той е лесничък, най-стария мисля, че от всички. Това беше от мен VBOX. Довиждане до следващия път.